Какво ще кажете, ако можехте да намерите облегчение от болката без лекарства? Представете си свят, в който справянето с болката не зависи от хапчета и химикали. Свят, в който се използват естествени и древни методи за постигане на трайно облегчение. Милиони хора страдат от хронична болка. Тази болка може да бъде изтощителна и да повлияе на всеки аспект от ежедневието. Прости дейности като ходене, работа или дори спане могат да се превърнат в непреодолими предизвикателства. Много хора търсят алтернативи без лекарства. Те искат да избегнат нежеланите странични ефекти и потенциала за зависимост, които идват с конвенционалните лекарства против болка. Те търсят решения, които се справят с причината за болката им, вместо просто да маскират симптомите. Акупунктурата предлага доказано решение. Тази древна практика, произхождаща от традиционната китайска медицина, използва тънки игли за стимулиране на определени точки по тялото. Това може да помогне за възстановяване на енергийния баланс и да стимулира естественото лечение. Това е естествен и ефикасен метод за управление на болката. Пациентите често съобщават за усещане за спокойствие и релаксация по време и след лечението. Спокойната среда на акупунктурните клиники също допринася за това успокояващо преживяване. Акупунктурата може да лекува широк спектър от болезнени състояния. Независимо дали става въпрос за остра или хронична болка, този метод може да се адаптира към всеки индивид. Квалифицираните практикуващи оценяват уникалните нужди на всеки пациент, за да осигурят персонализирано лечение. Това включва болки в гърба, главоболие и артрит. Болките в гърба, често причинени от лоша стойка или наранявания, могат да бъдат облегчени с редовни процедури. Мигрената и главоболието, които могат да бъдат много изтощителни, също намират облегчение чрез акупунктура. Освен това, болките в ставите, свързани с артрит, могат да бъдат намалени, подобрявайки мобилността и качеството на живот. Тя може да помогне дори при менструални проблеми. Жените, които изпитват силни крампи и дискомфорт по време на менструалния си цикъл, често намират значително облегчение чрез този метод. Акупунктурата помага за регулиране на хормоните и намаляване на възпалението, осигурявайки естествена алтернатива на лекарствата. Много хора се обръщат към акупунктурата заради нейния натурален подход. Те ценят възможността да се справят с болката си, без да разчитат на химикали. Отзивите на доволни пациенти показват, че акупунктурата може да промени живота, предлагайки нова перспектива за управление на болката и цялостно благополучие. Акупунктурата е възникнала в Китай преди повече от 2500 години. Предавана от поколение на поколение, тази древна практика води началото си от древните китайски династии. Ранни китайски медицински текстове, като например Жълтия императорски вътрешен канон, описват подробно акупунктурните точки и енергийните меридиани на човешкото тяло. Тя е ключов компонент от традиционната китайска медицина, или ТКМ. ТКМ обхваща не само акупунктура, но и други практики, като билкова медицина, туйна масаж и китайска диетична терапия. Заедно, тези практики целят да поддържат баланс и здраве както на тялото, така и на ума. ТКМ разглежда тялото като система от взаимосвързани енергийни системи. Според тази философия, жизнената енергия или ци тече по определени пътища, наречени меридиани. Когато потокът на ци е нарушен, това може да доведе до заболяване и дисбаланс. Акупунктурата има за цел да възстанови баланса и хармонията в рамките на тези системи. Чрез поставяне на тънки игли в определени точки, акупунктуристите могат да стимулират потока на ци, да облегчат болката и да подобрят телесните функции. Пациентите често съобщават за усещане за дълбока релаксация и благополучие след процедурата. Тази древна практика е издържала изпитанието на времето. През вековете акупунктурата се е развивала и е интегрирала нови техники и познания, оставайки вярна на основните си принципи. Инструментите, използвани от ранните акупунктуристи, често са били изработени от камък, бамбук или кости, докато съвременните игли са изработени от неръждаема стомана. Днес акупунктурата се практикува по целия свят, от модерни клиники до болници и частни практики. Акупунктурата е намерила своето място в съвременната медицина. Използва се за лечение на широк спектър от състояния, от хронична болка и храносмилателни проблеми до стрес и тревожност.
Тя е призната от организации като Световната здравна организация. Признанието на акупунктурата от международни институции подчертава нейната ефективност и терапевтична стойност. Научни изследвания са доказали нейните ползи и тя често се препоръчва като допълваща терапия към конвенционалните медицински лечения. Хората ценят акупунктурата заради нейната дълга история на лечение. Все повече и повече хора се обръщат към тази практика заради нейното положително въздействие върху здравето и благополучието. Независимо дали става въпрос за облекчаване на болката, подобряване на съня или просто поддържане на енергиен баланс, акупунктурата продължава да играе жизнено важна роля в живота на много хора по света. Акупунктурата се базира на концепцията за ци. Произнася се чи. Ци е жизнената енергия, която тече през тялото. Тази енергия тече по определени пътища, наречени меридиани. Акупунктурните точки са разположени по тези меридиани. Когато тези точки се стимулират, това може да възстанови баланса в потока на ци. Това помага за облекчаване на болката и стимулира оздравителния процес. Многобройни изследвания подкрепят ефикасността на акупунктурата за управление на болката. Изследванията показват, че акупунктурата може да намали хроничната болка. Това включва състояния като болки в гърба, болки във врата и остеоартрит на коляното. Акупунктурата стимулира освобождаването на ендорфини. Ендорфините са естествените болкоуспокояващи в тялото. Това естествено облекчаване на болката може да подобри качеството на живот. Запознайте се с Сара, 42-годишна жена, пълна с живот и енергия. Но тя се сблъсквала с сериозно предизвикателство в ежедневието си. Години наред Сара страдала от изтощителни мигренозни пристъпи. Тези мигрени били толкова силни, че често й пречели да води нормален живот. Опитвала различни лекарства с ограничен успех. Конвенционалните лечения не й носели облегчението, което отчаяно търсела. Отчаяна за облегчение, тя се обърнала към акупунктурата. Била чувала за тази древна китайска практика, но никога не се била замисляла да я опита сама. След няколко процедури по акупунктура, Сара забелязала значително намаляване на честота и интензивността на мигрените. Изглеждаше, че иглите, поставени прецизно от нейния акупунктурист, са отключили нова енергия в нея. Тя била в състояние да контролира болката си, без да разчита на силни лекарства. Този нов подход й позволил да си върне качеството на живот, за което си мисляла, че е изгубено. Това преживяване я вдъхновило да включи акупунктурата в своята рутина за здраве. Освен редовните процедури, Сара започнала да практикува йога и медитация, намирайки баланс между тялото и ума си. Тя също така проучвала и други аспекти на холистичното здраве, четейки книги и посещавайки семинари за здраве. Акупунктурата отворила нов път към по-здравословен и балансиран живот. Днес Сара се радва на живота си пълноценно. Може да прекарва качествено време с приятелите и семейството си, без да се страхува, че мигрената ще й попречи. Чувства се по-свързана с себе си и със света около себе си. Оглеждайки се назад към своето пътуване, Сара е благодарна за това откритие. Акупунктурата не само е облегчила болката й, но е променила живота й. Тя продължава да документира своето пътуване, надявайки се да вдъхнови други да изследват алтернативни пътища за собственото си благополучие. Сара е живо доказателство как акупунктурата може да бъде преживяване, което променя живота. Нейната история е свидетелство за устойчивост и безкрайно търсене на решения за по-добро здраве. Отвъд болката, холистични ползи. Акупунктурата предлага множество ползи, които се простират далеч отвъд управлението на болката. Тя може да намали стреса и тревожността. Акупунктурата може също да подобри качеството на съня. Много хора съобщават за усещане за цялостно благополучие след процедура по акупунктура. Акупунктурата се занимава както с физическите, така и с емоционалните аспекти на болката. Безопасност и съображения. Акупунктурата е като цяло безопасна, когато се извършва от квалифициран практикуващ. Използват се стерилни игли за еднократна употреба, за да се предотвратят инфекции. Страничните ефекти обикновено са минимални. Преди да започнете лечение с акупунктура, е важно да се консултирате с здравен специалист. Това е особено важно, ако имате някакви здравословни проблеми. Намиране на квалифициран практикуващ.
За да изпитате пълноценно ползите от акупунктурата, е от ключово значение да намерите квалифициран и опитен практикуващ. Потърсете лицензирани акупунктуристи във вашия район. Попитайте приятели, семейство или здравни специалисти за препоръки. Вашето здраве и благополучие заслужават да намерите правилния практикуващ. Прегърнете живота с по-малко болка. Акупунктурата предлага естествен и ефикасен път към управление на болката. Тя може да облекчи болката, да намали стреса и да подобри цялостното ви благополучие. Ако търсите облегчение от болката, помислете за проучване на предимствата на акупунктурата. Вашето пътуване към по-здравословен и по-приятен живот може да започне само с една игла. Докато нашето пътешествие през света на акупунктурата се приближава към своя край, нека запомним, че първата крачка към живот без болка е личен избор. Break Time 020 Пазитля. Независимо дали се сблъсквате с хронична болка, борите се с стреса или просто искате да подобрите цялостното си благополучие, акупунктурата предлага холистичен подход, издържал изпитанието на времето. Представете си, че се събуждате всяка сутрин с по-малко болка и повече енергия, готови да посрещнете предизвикателствата на деня. Визуализирайте себе си, как се чувствате по-балансирани, както физически, така и емоционално. Това не е просто мечта. Това е възможност на една ръка разстояние. Направете първата крачка. Свържете се с квалифициран акупунктурист. Задайте въпроси и открийте как тази древна практика може да се интегрира във вашия модерен живот. Вашето пътуване към по-добро здраве и благополучие започва сега. Благодарим ви, че гледахте. Ако видеото ви е харесало, дайте му палец нагоре, абонирайте се и го споделете с всички, които биха могли да се възползват от тази информация. Заедно, нека се стремим към живот с по-малко болка и повече щастие. Харесайте, абонирайте се, споделете.